уши, только хлопнул ладоши, и жена вернется, от того отвернется, и маленькая жизнь внутри нее оборвется. Но вдруг налетели на ведьму тени, привидений говорят, не бывать преступлению. Ну что ты, потупила взор, сдавайся, ведьма! Днес Отечествен фронт ще ви покаже едни от най-трудните снимки в професията. Снимали сме една от малкото жени, която е претърпяла сексуално насилие, но е склонна да говори за него. Онова с такова говорене, заради срама и страха, не се среща и някак си дори не се смята за редно, за позволено. Разбира се, може си помислите, че момичето лъже или иска да натопи някого. Така си помислихме и ние. Затова на край на предаването накарахме това момиче, което обяснява, че е било сексуално насилвано, ние подложихме на детектора на лъжата и всичко, което говори, тя ще бъде потвърдено или отречено. Запознайте се, тя е млада и руса, казва се Ана Качарава. Представи се. Анна, казвам се Анна. Казва се Анна? Да, с двойно на. С двойно на? Mm-hmm. Ти си рускиня, да. Обаче. Да. Ти си Ана Качарава, която по вестници се спряга за човек, който съди за сексуално насилие, един бургаски гражданин. Той е и руски гражданин. Така. Как? Ами аз не го съдя. Всъщност аз исках да го съдя, обаче моето дело е отхвърлено и той заведе дело за клевета срещу мен. Всъщност той ме съди. Той те съди, така ли? Mm-hmm. Значи аз съм дължа да предупредя, че това, което сега ще кажеш, може да ти навреди. Защото след като твоето дело, твоите показания са отхвърлени, може би не е добре да ги повдигаш пак. Ами, не знам, пак ще ги повдигам. Айде да разкажеш, колко ти да е трудно, онова, което се е случило, на колко години беше, къде стана, с кого? Ами, бях на 18 години, стана тук в Бургас, като въпросният господин беше с мен приятел на нашето семейство. И така помагаше уж в доста неща, понеже е почетен консул на Русия, аз съм руски гражданин. И всъщност ние, нали, с баща ми, моя баща, който той ми е единствения баща, обаче не ми е биологичния. Но ти е биологичен. Да, той е българин. И те с него се запознават покрай изборите 2007. Да. Става въпрос за Янко Костадинов тогава, нали, да помагаме там в неговото издигане на кандидатурата и така. И ние започваме да ходим на един фитнес, който се намира в, на един стадион тук в Бургаски. Кои сте вие? Ние сме аз, двете ми сестри, по-големи и баща ми. Като идеята беше, аз просто исках да се ходя на фитнес. Да. Тяхната идея беше там да обсъждат нещо като щаб предизборен, обаче неофициален. Нали, да. Правят се упражнения, четат вестници от време на време. Да. И обсъждат някакви стратегии. И, нали, в началото нищо нямаше. В смисъл нямаше от негова страна някакви такива неща. Наричат се попълзновение. Попълзновение, точно така. През това време неговата дъщеря е приятел на работа в фирмата на баща ми и работи при нас. И, нали, се познаваме с нея доста добре. Майка и жена на господин Фотов не я познавам много добре, но и с нея се засичаме по всякакви, примерно, празници и така нататък. Той така колко често ходихте на фитнес? Ами ние ходихме през ден, по принцип. Един ден бяхме на морската градина, нали, ходихме такова бързо ходене, пак заедно всички, и един ден там. Понякога изпускахме, но горе-долу това беше честотата, нали, през ден. Да. И така да я продължаваш, нали, да ми оказва по-голямо внимание. С докосвания, без докосвания? Имаше докосвания, в смисъл пак да ти проверя мускули, такива неща, нали, пипа сме, в смисъл пипа ръцете. Да. И пред нас, нали, пред баща ми, пред сестрица ми не е нещо интимно, чак така. До тук няма нищо специално. Това са, може би, любезен господин, който помага на млада госпожица да вдига штанги, де да знам. Може би не. Няма нищо, което да притесни, особено в нашата митология, да натискаш момите на довара, те да се кискат или да пищят престорено. Това е съвсем нормално. Общо взето не. Нормално е в някакъв такъв, не знам, смисъл в кръг, примерно, кой на моя възраст. То даже не е до възраст, но самото негово положение, нали, той... Какво е положението и на каква възраст е? Ами той е на 52, предполагам, 52 годишен, някъде там. И, нали, почетен консул, той се смята за дипломат, номерата му на колата му са червени, т.е. всичко е някакво супер такова официално и...
и приятел, нали, на нашето семейство, се помагаме, правят някакви политически стратегии и такива неща. Сам по себе си, не знам дали усещате, този разказ е особено любопитен в този си аспект. Примерно аспекта механизмите на властта. Ана е млада и безхитростна, завладяна от други емоции и затова така безхитростно разказва. Попаднала сред бургаски бизнесмени, един от които е голям почетен консул на Русия, те се събират в неформален предизборен щаб, като целта е преизбирането на един известен кмет. Така стават нещата и знаем кои са шефове. Но покрай това се случва и нещо друго. Репертуарът включва попипване по дупето на кантара, докосвания по бедрата под благовиден претекст, имаше мускули, и подмятане в пустите коридори. Вървим към основното обвинение и си мислим. Продължаваме да се притесняваме. Казва ли Ана истината или си измисля? Детектора на лъжата ще ни каже накрая. Какво се случи? Ами, случи се това, че аз чудах една... Малко по-подробно, защото се разбира по подробностите, нали? Да, една сутрин отидох до туалетна, нали, пак сутринта на фитнеса. Там, на фитнеса, да. И, значи, те са две туалетни. Едната е, нали, женската или не знам, аз не се сещам, може би не са отделени мъжка-женска. Едната стая е с... не стая, едното помещение е с мивка и другото вече е към, нали... към самата туалетна вътре. Тоест две помещения са. Ма има ли знаци за момиченце, за момченце? Не се сещам сега. Не мога да... Мисля, че ги нямаше знаците. Аз се влизам в едната, всъщност започвам да излизам от едната туалетна, като отварям първата врата. Нали, към мивката, която е. Uh-huh. И в момента, в който отварям тая врата, той стои на... В общото помещение. Да, в общото помещение, обаче до моята врата, която е вътре вече. Да. И аз, нали, така го погледнах към нещо. Или му казах заето или нещо такова, смисъл не включих, може би, нали, влиза човека, чака да изляза, другата да е заета. И в момента, в който нещо му казах, той ме бутна вътре. В смисъл всичко стана много бързо и аз въобще не разбрах какво става. Той ме бута вътре и затваря вратата. Помещението много малко вътре и ме притиска до стената. И в този момент аз просто не знам как, не се сещам как реагирах. Нали, аз се сплашах, обаче остава едно такова... Просто... Повече си изненада. Да, изненадах се и въобще не разбрах какво става. И той ме притисна към стената, като едната ръка ми е пъхна отпред в гащите. Нали, тук отпреде, а с другата... Шорти? Шорти, да. Шорти, а другата се опря на стената. Uh-huh. И когато ме притисна, нали, думите му бяха пак, нали, как от сорта, каза ми, сега се правила недостъпна, ако... Сега се правя недостъпна, ако не ме слушаш какво ти говоря, ще се запи цялото семейство и ще ви сели от Бургас. Това му бяха думите. И в този момент, нали, ръката му е вътре и аз, нали, започвам да се съпротивлявам по някакъв начин и той се пъхна пръста в половия ми орган. И аз почнах да се дърпам, обаче в този момент аз исках, нали, разплаках се, смисъл нито крещях, нито нищо. Разплаках се и той извади бързо ръката, излезе и ми трясна вратата. И аз останах вътре. И аз не разбрах, нали, защо, в смисъл, какво стана, защо така бързо излезе, какво, нали, какво въобще, как да реагирам. После, нали, останах вътре и ми се дочуха гласовете на сестрите ми отвънка. И както разбрах после от тях, всъщност, те са влезли вътре и са видели, че той стои на мивката, в mm-hmm. това предното помещение, си ми е ръцете. Mm-hmm. И те, нали, викат къде е Ани или нещо такова, или нещо за мен питаха ли какво стана. И той вика не знам или нещо такова, стои си ми е ръцете, нали. И излиза. И аз като чух, че те са там, много се оплаших, въобще не исках, нямах намерение на никой нищо да казвам. И така се съвзех вътре, излязох и те викат какво, нали, стана. И аз викам, бе, нещо ми прилуша, айде, нали, да се прибираме. И всъщност аз вече не влязох вътре в общото това помещение в фитнеса. Казаха ме да извикате баща ни, нали, да му кажа, че ми е лошо и да ходим да се прибираме, да го извикат за колата. И това беше, нали, така. От този ден спрях тотално просто да ходя на фитнес. Измислих някакви там неща, че ще ходя с някакви приятели, нещо такова, нещо друго, нали, съм намерила. По балканските критерии това, което се е случило на Ана, не е нищо особено. По американски стандарти обаче за такова нещо се лежи в затвора. До тук беше случката. Случка, която сигурно се случва на десетки 18-годишни момичета, но за което те мълчат в почти 100% от случаите. Ана е рускиня и може би за това говори. След малко ще разберете какво мисли и човекът, когато Ана обвинява, човекът с властта, когато Отечествен фронт продължи.
внутри нее оборвется. Но вдруг налетели на ведьму тени привидений, говорят, не бывать преступлению. Ну что ты потупила взор? Сдавайся, ведьма! Я Ана, младая, красивая, русая, рускиня, с доведен втори баща българин, играе в големи игри в политиката и бизнес. Ана е опипвана, насилена е сексуално като поучебник. От приятел на баща и поне така казва тя. Статистиката сочи, че 98% от изнасилванията са дело на познат на жената човек. А блусата при млади жени са повече от 70% от някой приятел на семейството, некой чичо. Статистиката продължава. Повече от 50% от случаите момичетата не споделят с никого. Така е направила и Ана. Не е разказала веднага на баща си за проблема на тискането и опипването. Не ми минава. Как се почувства след като случката? Ами беше ми страшно гадно от цялата тази ситуация. И аз, нали, в смисъл не съм го споделила с никой, обаче доста го приех навътре и го държах в себе си. Притеснявах се после въобще да се засичам с него някъде, защото аз не знаех какво може пак да направя, нали, някакви други стъпки, дали ще предприема нещо. И всъщност, въобще защо всичко това излезе, нали, наяве, така го казах. Не защото съм някаква много смела или така, или нещо искам, нали, да привлека внимание. Стана това, че година след това, нали, след случката, аз разбирам от една пресконференция на баща ми, че този човек му прави проблеми. Проблемите са бизнес проблеми. Тоест той знаеше за едни руски бизнес партньори на баща ми. Когато те пристигат тук, той ги запознава, нали, него като почетен консул, и те явно се разменят телефони и се разбира, че от тази случка цяла година той е пращал доноси на тези руски партньори, като е казал, че те са строили едно вилно селище тук и те са казвали, той пише вътре в доноси, че примерно баща ми ги лъжи в това, че това не било свършено, че това, нали, доноси. Това има проблеми в бизнеса, да? Да, точно така. И в резултат на тия проблеми те прекратяват връзката, прекратяват всякакъв бизнес с баща ми, обвиняват го, че той е откраднал, песни се го имаше. Откраднал ли? Не, не ги е откраднал. Интересно, това се разбере в съда. Да, точно така. Първо, че се разбере в съда и аз, доколкото съм запозната на инстанция, някоя първа инстанция, се разбра, че злоупотреби има, обаче тия злоупотреби са в хиляди, въобще някакви милиони няма. И даже тия хиляди не са доказвани. Всъщност, теб те обвиняват, че ти създаваш тази кампания срещу този руски консул, защото той има проблеми с баща ти. Да, точно. Възможно ли е баща ти да те е накарал да ги говориш тези неща? Не, абсурд. Първо, че той никой не би ме накарал нещо подобно да направя. Той е доста... Абе, защо не го каза веднага на сестрите си? Не съм го казала, защото се притесних, защото това е нещо гадно, нещо лично, нещо много неприятно е това. Ми да го беше запазила по принцип да си мълчиш, не трябваше въобще да го казваш. Не, аз го казах, защото като го разбрах това нещо, аз така прецених, че сигурно го прави, защото не съм му пуснала. Тоест, човек е казал, директни думи му бяха, че ако не правиш това, което аз ти кажа, нали, ще се сипе вас всички, ще се сипе вашето семейство, ще ви сели от Бургас. И аз го възприемам, че всъщност аз, когато не съм му дала това, което той е искал, той по този начин се отмъщава и се изпълнява програмата, която ми е казал, че ще... Но той не те е изнасилил, смяташе, че това е изнасилване. Това е един вид изнасилване, да. Ти смеш, тоест, това изнасилване. Нещо аз не съм го молила да го прави или не съм давала някакви знаци. Нали, не е чисто... направено с твое съгласие? Не, абсолютно не е с моя съгласие. Ти изпита ли удоволствие от това, което той ти направи? Не съм изпитала удоволствие. Всичко това, което те питам, извинявам се, но е част от въпросите и хрумванията на публиката в случая. Защото ще кажат, кой я знае, на нея е било приятно, пък сега се оплаква, защото с баща и са станали. Е, ако ми беше приятно... Щеш да продължи? Щеш да продължи, да. Нямаше да прекъсвам да ходя на фитнес, щях да предизвикам нещата по някакъв начин. Има ли други такива случаи покрай този човек? Ами аз знам, да, знам от медиите само. Момичета от Русе се бяха обадали, но те се скриха много бързо. Да. Е, какви са ти случаи? Знаеш ли нещо повече? Не, аз знам само това, което са писали повече. Ти не познаваш тези момичета? Не, не ги познавам. Баща ти не ги е накарал да говорят срещу? Нямам представа, но аз не ги познавам. За него не мога да твърда някой. Mm-hmm.
Разбира се, другата страна, човекът, който е обвинен, че е опипвал момичето Ана, има своя версия. Може би Ана има мотив да натопи приятели на баща си заради бизнес крамоли между тях. Тя изглежда малка и невинна, ще кажат едни, но е рускиня, ще кажат други. Даваме думата на другата страна. Думата има господин Фотев. Господин Фотев. Да, слушам. Доста грозни неща се говорят за вас. Надявам се, че това не е компромат на война, но също така се надявам и вие да не сте направили нещата, които ви обвиняват. Ние живеем в България, на едно мачистко място, и на такива престъпления не обръщаме много внимание, но един ден това ще се промени. Има ли поне нещо малко вярно в думите на тези момичета? Те са три сестри и едната от тях дефинира, че сте я докосвали, а другите, че са ви видяли. Господин Карвовски. Слушам ви, господин Фотев. От около месец съм обект на целенасочено мръсна компроматна война. Защо така? Откъде дойде това? Да, ще ви кажа. Само ме слушайте, ако обичате. Която се води от един бивш престъпник, който е съден от Пражкия съд за грабеж през 2001 година. Кой е този човек? Може да ми кажете? Този човек е Ивайло Зартов. Е, какъв е Ивайло Зартов? Ако не знаете, искам целият цяло всички ваши слушатели да разберат. Лицето се казва Ивайло Зартов. Лицето, освен че е съдено през 2001 за грабеж, в момента тече проверка за присвояване на 2 милиона и 500 хиляди евро. Именно това е целта на атака. А той защо вас да нападне? Аз като почетен консул на Руската федерация съм изпълнил своите задължения, защитил съм руските инвеститори и сега ставам обект защо? На открита атака. Защо? Смисъл, как, така, смисъл, какво сте попречили на Ивайло Зартов, че той да ви напада през дъщерите си? Можеше да измисли друго нещо? Напротив, вижте как всичко е съшито с бели конци. Как Ивайло Зартов накарва, това не са негови дъщери, това са дъщери на неговата съпруга. Да. Как вкарва тези млади деца, малки деца, вкарва в една мръсна компроматна игра. Как всичко е съшито с бели конци, как изведнъж след година и половина... Ма защо вас точно? Вие какво сте му направили? Вие какво сте му направили? Аз какво съм направил? Да, нещо сте му... Още веднъж казвам, аз като почетен консул на Руската федерация съм способствал на руските инвеститори да се разбере, че 2 милиона и половина евро се откраднати от бившия престъпник господин Зартов. От кой ги открадна той? От руските инвеститори. Това е депутата Гудков, който е член на Руската дума, член за председател на Комисията по национална сигурност на думата и забележете заместник председател на Дружеството за парламентарна дружба между България и Русия. Господин Фотев, кажете директно на Ана, какво мислите? Бъдете любезен, разбира се. Аз тя ви слуша. Искам за първи и за последен път да кажа на Ана. Не се подавай на тези провокации. Съда и прокуратурата ще докажат истината. Може ли да ви попитам защо сменяте темата? Моята съда е чиста. Може ли да ви попитам защо сменяте темата, когато аз ви обвинявам? Нашия разговор да се превръща в едно шоу, в едно... Не е шоу. Значи, тя казва, че вие сте я пипали, вие казвате, че баща е престъпник. Значи, то няма голяма връзка между това. Може би вие сте му попречили... Връзката е много голяма. Е много голяма, господин Карбовски. И втората пресконференция, която по така мое мнение и по мнение на много хора е същата по своята същност, една и съща с първата, в която две нелегални дигизирани девици се явиха и заявиха също в този род, че съм блудствал с едната преди две години и след това съм ги изпратил в Германия. Какво е това? Това случайно ли е? С бели конци компромат. Да, случайно ли се оказва, че първо едно момиче, после други момичета започват да говорят тези неща? Не е случайно. Добре, как ще е случайно? Ама, вие като непредубеден, умен, интелигентен човек, причината... Аз би казал, че едното момиче като прояви смелост и другите решават да проявят смелост. Така се оказва. Аз би казал, че всичко е една целенаправена компромата война и рано или късно истината ще излезе. Престъпление ли някой да те хвани за бедрото отзад? Не е престъпление. Някой страни е? Може би, тук нарушаването не е престъпление. Тук не е нарушаване на лично пространство. Престъпление някой да ти бърка в гащите? Не е престъпление, ако не искам да ми бърка в гащите. Престъпление? Престъпление. Не е ли маловажно престъпление? Ми не е маловажно. За мен не беше маловажно. Нищо особено не е. Не си пострадала, не те е заболяло. Заболялите? Заболяваме, но... Не знам. Мисля, какво да кажа. Заболяваме естествено, но... Това е човека навлиза, първо навлиза в твоето лично пространство, после аз
Не съм искала да го правя. Именно, аз те питам какво толкова се е случило. Публиката, зрителите в момента се викат, абе, какво толкова се е случило? Е, как, какво се е случило? Бръкнал гащите на рускинята. Голяма работа. За мен беше голяма работа. Знаеш какво е мнението за рускините в България? Ами да, чувала съм. Какво? Ми, че са достъпни, леки и така. Леки жени? Леки жени, да. По-скоро, може би туристки се влияят. Какви са? Ами, може би туристки са такива и... Туристките? Туристките, да. Да, туристките са такива. Не, аз нямам опит с рускини, за да ти кажа, обаче... Просто у нас има мнение, че рускините са малко по-жадни за преживявания, може би така да го наречем дипломатично. И затова това също е, не го, е в твой ущърп, че си рускиня. Ето, вече нищо не мога да направя. Да. Всяка история има свои скептици. Днес скептиците биха казали, че Ана е проговорила чак, след като баща й е проимал проблеми с човека, който я е натискал и опитвал. А и има ли Ана доказателства? Да не би пък тя да е решила да се жертва за втория си баща? Защо проговори въобще? Има ли смисъл да говориш тези неща? Те са недоказуеми, в съда не минават, само ти ги твърдиш. Ние сега сме дължни да търсим и него. Той един път го търсихме да отказа да говори, но пак сме дължни да го търсим и него. Той всичко, което твърди е, че това е на бизнес основа и всъщност ти изпълняваш поръчка на баща си. Що проговори? Защо? Това не се прави така у нас. Ами аз по принцип искам някаква справедливост. Тоест аз ще се боря... Не мога да кажа, че се боря до края. Каква справедливост? Ами справедливост за него. Тоест мен не ме устройва това, че той започва дело срещу мен. При положение аз съм жертвата, аз съм човек, който се оплакал. И мен да ме отхвърлят така и да казват, че аз нямам достатъчно доказателства. При положение, че аз имам двете сестри, които са потенциални свидетели. Те са го видели, нали, в този ден. Те са го видели в... Туалетната. Тях не ги възприемат. А него, защото той е почетен консул на Русия, веднага той казва, че тя лъжа и веднага завежда делото и всичко се приема и той ме съди. Тоест тази несправедливост направо ме побърква, че аз съм някакъв обикновен гражданин, а той е почетен консул и всичко му е позволено. Руското посолство въобще не ми обърна никакво внимание, предположение, че аз съм руски гражданин, а не той. Писах жалба. Исках, нали, аудиенция с посланика, нищо не получих. Даже на жалбата не са ми отговорили, примерно, не ни занимавайте, дори това да напишат, нали? Не е в нашата компетентност, нали, не е в нашите някакви правомощия. Не, това не го получих. И аз смятам, че всеки, сега съм убедена просто, че всяка жена, с която се случили такива неща, които са отвратителни неща, тя трябва да стане, да има смелост, кораж да събере, кораж да говори. Аз мисля, че ако излезе един, втори, трети, хората някакси ще взимат пример от тях. Не всички, но някои може би да, ще... Да, но в случая всичко е срещу теб. Основното е, че ти не си казала веднага на родителите си. Ами аз сега не виждам смисъл. Тоест аз и дори да бях казала тогава, пак всичко ще не се развива по същия начин. Според мен това не влияе кога го казваш. Важното е да събереш смелост и направо... А сега наистина съжалявам, че не излязох веднага тогава. Нали, че трябваше да се случи нещо, което да ме предизвика. Но ако не дай се Боже, не се случи нещо подобно в живота, излизам веднага. Имам опит вече. Да. Не знам дали да те поздравя или да ти кажа, че няма да ти е лесно, защото разказ в първо лице единствено число някой да каже... Къде съм объркали, е много... Няма да се случи с българки скоро. В смисъл, особено и пред медия. Самото ти излизане пред медия пак се разбира като кампания, а не като смелост. Просто те предупреждавам за това, което е в твой ущърп. Нали? Но от друга страна пък наистина жена, която ако ти беше българка, нямаше въобще да посмееш да се обадиш. Въобще. В Русия не знам как е, но на Балканите, ако разкажеш такава история, можеш да получиш само срам и подигравки. Не жели справедливост. Едва ли ще получиш справедливост. Затова аз предложих на Ана да не снимаме такова предаване. Исках да бъда коректен към нея, защото едва ли можех да й помогна, ако тя говореше истината. Но тя, вижте как отговори на моята балканска идея, че това е срамно и справедливост тя няма да получи дори да се снима. Ти разбираш ли къде живееш? Разбирам. Това са Балканите.
Абсолютно излишно е да повдигаш този въпрос. Ще получиш само разочарование, освен това срама, с който ще наградат другите, също не е поощрение, разбираш? Тъжна ли си? Не, не съм. В смисъл, предавам ти да се откажеш. Ми няма да се откажа. Да не го повтаряш, да не го излучваме това предаване. Предавам ти, по-лесно е. И за мен, между другото, има други истории, които са по-лесни за разказване. Да не се занимаваме с това. Ето, предлагам ти, ето сега. Не приемам. Ти искаш да... Да. Се закачаш с големи тичко. Не, аз просто искам да ме чуят други жени, които имат същия проблем. И какво да направят? И да бъде... Не пример, пример е силно казано, но да виждат, че има такава опция, че можеш да се смел, че можеш да излезеш да... Има опция да разкажеш това, което се случило. Да. И тя, според мен, тя е по-добрия вариант. Но само единствено да разкажеш, а не да победиш в тази битка. Ами да се опиташ да победиш тази битка. Какво казваш на жените, които са пострадали по същия начин? Не искам да излизат. Да излизат, да говорят, да съдят. И просто те за себе си ще бъдат... Поне за себе си да го направят. Защото, айде, нищо и да не стане, да не го осъдят. Аз съм сигурна, нали, аз съм чиста, съвестта ми е чиста, че съм излязла и съм го казала. Докато ти като го държиш в себе си и мълчиш, аз не виждам полза от това. И съвестта ти остава и нечиста. И съвестта ми е нечиста. Но пак си каза, момиче, това са Балканите. Излагаш се, смисъл, нищо не постигаш. Аз постигам. И едва ли пък някой ще послуша. Ти за себе си постигаш нещо. За себе си постигам. Еми, извинявам се за провокациите, но това е нормалната реакция, която е нормална тук. Това е отклика, който би могла да получиш и аз само се предупреждавам за него. Иначе аз на всички казвам, не знам за тебе, но иначе на всички казвам, че трябва да си излезе, да се говори, да се бори. Просто в твоя случай ти малко си много овратолена в други събития, с други хора. Не е просто някой да те нападне в туалетната, ами... Би могла да отмъщаваш сега. Извинявам се, но това също е чак някаква версия. Но няма значение. Просто е наистина, като ти се случи нещо такова, да не се държиш като останалите овце. Да. За което те поздравявам, ако не лъжеш. Благодаря. Ако не лъжеш. Не лъжа. Ти не си ходила на съдебен лекар нещо? Той няма смисъл. Не. Моята професия е прекрасна. Разказвам истории. Днес имам всички елементи на добрия разказ. Имам млада и хубава жертва, милолица, хубавица. Имам стар и похотлив бизнес партньор на баща й, който играе ролята на зъл магиесник, прокобесник. Имам сексуално посегателство, има и преплетени бизнес интереси, политика, има даже руски олигарси, плюс посолство и дипломатически игри. Колегите американци щяха да направят поне от место престъплението Бургас с намесени руснаци вътре. Мога да спра до тук. Но пък мога и да продължа и да се опитам да избегна капана на професията, когато някой ме лъжи. И мене дори някой се опитва да ме лъже понекога. Затова, това може да е капана на мръсния сценарий на втория баща на Ана и аз да участвам неволно в компрометирането на един заслужил и уважавал гражданин. Нема що е професията. Затова, ето как реших да реша този казус. Ти представи ли доказателства в съда за това, което ти се е случило и какви бяха те? Не, аз съм представила, защото, пак повтарям, моето дело не се разглежда. Да, ама то не може да се повдигне дело по твърденията на някого. Ти можеш да кажеш, че аз съм ти изнасилил. Не, значи мен са ме викали, когато заведох дело, са ме викали на разпит. Нали, трябваше да кажа, да уточня кой е фитнес, такива неща. Да. И казах за моите свидетели, които са. И оттам нататък, тук местната, нали, в съда, някаква съдийка, просто отвърлила делото. А това дело, което сега водя, той го води това дело и аз там нямам право да... В смисъл, той го е за клевета вече. Да, той вече е за клевета. Но знаеш ли, има начин, по който бихме могли да разберем дали си честна с нас. И аз наистина ще ти го предложа, защото не съм сигурен, че трябва да пускам материал, в който бихме могли да излъжим публиката. Затова ще ти предложа нещо малко по-особено, ако се съгласиш. Ще ти предложа да минеш пред детектор на лъжата. След това ние ще пуснем предаването, независимо какъв е резултата от детектора. Ако лъжеш, ще се изложиш. Ако не лъжеш, приемаме, че имаме повод да пуснем предаването. Няма да е днеска явно, но ще се съгласиш ли да се подложиш на теста с полиграф? Да. Без не? Без... Ами не, аз
казвам истина, аз съм сигурна в думите си, какъв е проблема да се подложа. Ще се подложиш на полиграф? Ще подложа, да. Обещаваш пред нашия екип в момента? Да. Еми, да ти пожелам тогава успех и ще чакаме в София да те подложим на полиграф. Става ли? Става. Сигурна си? Да. И да внимаваш с мъжете. Ще внимавам. Резултатите от полиграфа, детектора на лъжата, който дава 98% от истинността на думите на един човек, когато Отечествен фронт продължи. Някой в тази история, ви казах, не казва истината. И ние трябва да разберем тая работа, кой казва истината, без да сме съд. Просто сме много любопитни. Когато един герой на Отечествен фронт обвинява директно човек в такова кофти престъпление като сексуално посегателство, ние решихме да изправим този човек, момиче, пред лицензиран детектор на лъжата, наречен полиграф. Там нали се казваш? Да. Вярваш ли ми, че ще ти задам само обсъден въпрос? Да. Ще отговориш ли честно на въпросите за извършеното сексуално насилие на теб? Да. Спомниш ли си да си измамил някой, който ти е вярвал? Не. Въпросният човек прониквал ли насила с пръст в гърдата? Да. Случвало ли се да правиш необичайен секс? Не. В туалетната той извърши ли сексуално насилие на теб? Да. Спомниш ли си да си излъгал, за да избегнеш голям проблем? Не. Някой каза ли ти да измислиш тази история? Не. Страхуваш ли се, че ще ти задам необсъдени въпроси? Не. Вие поискахте почти стерилна среда, за да може да си направите професионално изследване, както се прави изследване с полиграф. Точно така. Получихте ли? Да. В сутринта в Дарик Ран нямаше никого. Аз бях свидетел на тези... Тя подписа декларация, доброволно се подлага на детектор на лъжата. Бяха спазени всички методични изисквания, всички морални изисквания, всички правни изисквания, съпровождащи тази процедура. Това е истинско изследване. Това е истинско изследване. Това е истинско изследване с полиграф на Ана Качерава. Да, по повод нейни твърдения за даден факт. С нея. Беше ли според тебе проведено коректно изследването спрямо тебе? Коректно абсолютно ли беше? Сега да. Ти за първи път се явяваш, не знаеш как е точно. Да. Но никой не те е насилвал, ти се подписа не, декларация. Не, сама аз се съгласих, подписах декларацията, да. Никой не ме е притискал. Има ли изчисления на най-важния въпрос? Да, имам. И най-важният въпрос е? Възоснова, те са два. Те с различна формулировка. Дали Натана е извършено насилствено сексуално насилие? И по-конкретно с вкарване на пръзва. Голяма. Тя твърди, че над не е извършено сексуално насилие по този споменатия начин. А реакциите, които фиксира уреда, показват, че тя е искрена в твърденици. Тоест, не се стреми да въведе в заблуда или измама конкретно мен или апарат. Или апарат. Да. Процентно колко се верифицира нейното твърдение? В проценти? В проценти надеждността на самата апаратура е 97%. Като технически параметри, като начин на снимане на реакциите на психофизиологичната активност на тялото ѝ. Трябва да имаме предвид, че в методиката детектор на лъжата задължително влиза и едно слабо звено под формата на хуманоид човек. 80% значи, може да вярваме. 80% може да вярваме на Ана, което по повод нейните твърдения на тези три въпроса. Аз не засягам другите контролни въпроси, чиято роля е съвсем друга. Да, може да твърдим, че тя е искрена при даване на отговорите си на тези въпроси. А отговорите са да, тя твърди. А по отношение на конкретиката, значи има сексуално насилие, но тя може приема се чувства нещо обидено, защото някой е засегнал. По отношение на конкретиката, колкото и да е неприятна, проникване с пръс. Съжалявам, че трябва да говорим за това, но имаше конкретен въпрос. Това е едно от изискванията на... Защото извършване на методиката. Някой е натиснала, е опипвала е, но все пак... Значи, тя ако се чувства обидена, че има блудство. Въпросът, точно за това се стремях да... Въпросът да бъде максимално конкретен. С фактология, без интерпретация. Проникване в... на определено място, това е фактология. Това не е
плод на вътрешна оценка. Ето това. Това беше резултатът от проверката на Ана Качарева за детектора на лъжата. Ние няма, не можем да коментираме тези резултати. Но след всичко това, което показа полиграфа, време е пак да се свържим с господин Фотев. Това е любопитен разговор, защото ние и на него му предложихме същото. Да се изправи пред детектор на лъжата. Господин Фотев, дано не ви събуждам. Исках да ви кажа, че по вашето предложение Ана Качарева и другите момичета да се подложат на детектор на лъжата, Ана Качарева се подложи на детектор на лъжата пред авторизирана фирма. Да. Фирмата се казва... Резултатите са 80% вероятност тя да казва истината. Ако искате, не го коментирайте веднага, но понеже ваше е предложението да се подложи на детектор на лъжата и те се възползват от него явно. Добре, благодаря ви за сега. Случим по-късно. Е, защо сега, нали? Можете и сега да го коментирате. Не, сега няма да го коментирам, ще чуя какво е било, що е било, ще това ще го коментирам. Ами аз ви го казвам от първа ръка. При мен е консултанта на фирма ***та, зададе и въпросите, включително и такива подробности за проникването в нейната фирма. И резултатите, ето сега в ефир ги извадихме, за да няма скрито покрито. Резултатите са от преди половин час. Първо, само две неща искам да ви кажа. Да. Първо, когато се касае за престъпление. Да. Авторизиране за това са само Института по психология на МВР. Вие искате тя да се подложи иначе, в Института за... Иначе, слушайте малко речите. Иначе всеки, който е извършил престъпление, би се наел частна фирма и излязал невинен и по този начин в България престъпници нямаше да има. Вие не приемате тези резултати, макар че те са по вашето предложение, тя да се подложи на детектор на лъжата. Искате да я пратите? Кажете къде да отиде. Аз не искам да я пращам. Аз казвам само нещо, което искам да повторя. Да. Така, както го казвам аз. Че когато има извършено престъпление, авторизирам за това орган на Института по психология на МВР. В противен случай, още веднъж казвам, всеки би си искал детектор на лъжата, всеки би излизал прав и в такъв случай в България престъпление въобще нямаше да има. Той без това няма много престъпления в България. Вие бихте ли се подложили на детектор на лъжата? Да, естествено. Ако компетентните органи в хода на процесуалните действия предложат това нещо, аз ще се подложа също. А ако не го предложат, компетентните органи не бихте се подложил? Господин Карбовски, още веднъж ви казвам. Това е... Ало? Да, слушам. Чувате ли? Чуваме ви, да. Да, ако ме чувате, добре, още веднъж да казвам. Ако компетентните органи в хода на процесуалните действия предложат това нещо, аз съм готов веднага да бъда подложен на детектор на лъжата там, където трябва да бъде, в Института по психология на МВР. Ако пратим... Ана Качарева, ако пратим Ана Качарева в Института по психология на МВР, ще приемете ли резултатите? Благодаря ви. Повече не коментирам. Всичко хубаво. Не е доволен от изследването, господин Фотев. Но ние трябва да повторим. 80% според това изследване, което е направено по всички норми, нали, господин Петков? Да. Потвърждавате го? Бих казал и 100, но да не се изхвърляме толкова. Да не се изхвърляме, да? Да. А каква е разликата между, примерно, Института по психология на МВР или и вашия метод, примерно? Същото ли е? Също, естествено, използва този метод. Остава... Ние сме работили заедно, да. Техниката е американска, но това няма някакви особености. Остава да го питаме в Института за психология на МВР дали Ана Качарева ще се гласи да отиде. Разбира се. Какво казваш на хората, които казват тази лъже, тя е развратница, мръсница, иска да го уличи в нещо, което той не е направил, за да го уязви? Какво казваш на тези хора? Ами по принцип смятам, че тези нападки идват само от една страна. И предпочитам просто да не обръщам внимание на тези реплики, на тези думи и на тези хора. Но на мен просто ми е интересно, значи въпросният господин е искал тест, тестът е направен, сега го отхвърля. Защо тогава да не подложиме него на нещо? Както, нали, вие му предложихте, щом, нали, той казва истината, твърди, че казва истината, нека да го провериме него. Добре. По делата ще ги познаете. Забравете за днешния случай, който ви разказа от Отечествен фронт. Полиграфът не е доказателство в съда.
Но вие знаете това, което ви показахме днес. Знаете го много добре. Често политици и хора с власт навсякъде по света се опитват да попипват жените покрай себе си, човещинка. Но жените напоследък започнаха да се обаждат. Она за сега е една, Ана Качарова е единствена. Обадете се и вие, ако сте жертва на сексуално насилие. Особено се обадете, ако сте жертва на сексуално насилие от известен политик или кмет или властимащ. Това може да направим за сега за вас. Но помнете ми думата. Това, което може да кажете за някого, може да промени историята. Така че, без номера. Бил бил на свете Антон Городецкий. Бросила жена, он грустил не по-детски. Пришел колдунье, а ну-ка наколдунье. Легко, мой хороший, только хлопнул ладоши. И жена вернется, от того отвернется. И маленькая жизнь внутри нее оборвется. Но вдруг налетели на ведьму тени. Привидений говорят, не бывать преступлению. Ну что ты потупила взор? Сдавайся, ведьма! Ночной танцор.